Жестоко. Разпари ръцете, прави някакви номера. Много номера направя, но просто влизам в върта. Какво просто? Просто много да го върта, смисъл, не много да правя някакви специални номера. Моля да щракаш с пръсти. Ама опъни си ръцете и щракай. Знаеш, после знаех какво друго клипче ще има такова, в което ти въртиш обръч. Ма аз не знам как. Нищо ще се научиш, това не е чак толкова трудно. Да. Според мен трябва да излизаш с този обръч и да въртиш в парк. Огън обръч въртяла ли си? Хиляди. И то като го позапали, той става огън и се седа така в огън и аз мисля, както го преминава през талията ми. Дали гори това стените? Напълно възможно. Що огън? Знаеш какво ще е яко? Да ти купа такива пискюли за цици и да въртиш обръча и те да се въртат, да. Няма ли да е яко? Жестоко. Според мен ще не доста дотипно това клипче. Аз мога така сигурно 2 часа си го въртам. Нищо. Този къв беше. Анди Уорхол е направил 3-часов филм как някакъв спи. Да, това даже по-скучно. Кое как някой спи? Да, защото може да се гледа на някой, който спи. Той хърка, примерно обръща се, бърка си в носа, пърди. Това може да направи вкъщи. Даже може да направим такова. Как примерно двама човека спят заедно, което е по-интересно. Защото чак пак ще се понамирате, ще си потегат ръчичките да се глъшкате, ще се пипкат. Се целуват и после пак ще продължават да спят. Да.